слънце с тъжни очи, цялата вскреш бут на платнището и се мушна в палатката. Ей, си ваш марш! Макай се от тук, дяволско изчадие! Закрещяха в един глас хората в палатката. Бетъл се удари кучето по муцуната скала и се начиния и главата тросчас изчезна. Луиса Вой върза края на платнището, което затваряше входа, катурна с крак на горещилия се тиган и взе да си топли ръцете. Вън беше лют мраз. Преди две денонощи спиртният термометър показа 62 градуса под нулата и се пръсна, а ставаше все по-студено и по-студено. Мъчно можеше да се каже още колко ще продължат тези страшни студове и не беше никак разумно, освен ако такава бе волята на боговете, да се отделя човек много от печката в подобно време и да увеличава поемания от него леден въздух. Понякога хората го правят и тогава простудяват белите си дробове. Това води до суха, дразнеща кашлица, която особено се засилва, когато наблизо пържат сланина. А сетне на пролет или през лятото запалват огън, за да размекнат замръзналата пръст и изравят дупка. В нея спускат човешки труп, покрит с мъх, и го оставят тъй напълно сигурни, че в съдния ден запазени от студа покойник ще възкръсне цял и невредим. На маловерните, скептично гледащи на физическото възкресение, е трудно да се препоръчи по-подходящо място за умиране от Клондайк, но от това съвсем не бива да се заключи, че Клондайк е мястото подходящо за нормален живот. Вън беше лют мраз, но и в палатката не беше чак толкова топло. Единственият предмет, който можеше да мине тук за мебел, бе печката и хората без преструвки се притискаха към нея. Част от пода беше наслана с борови клонки. Върху тях бяха слани кожените одеяла, а отдолу лежеше извалелия през зимата сняг. В останалата част от пода снега беше утъпкан с мокасини и усеян с тенджери, тигани и друга покъшнина, която можеше да се види във всеки полярен стан. В нажежената до червено печка силно пръщяха дърва, но само на три крачки от нея лежеше къс лед с толкова остри ръбове и така твърд, сякаш току-що го бяха изкъртили от дъното на ручие. От притока на студения въздух отвън всичката топлина се вдигаше нагоре. Точно над печката, там, където кюнеца излизаше през горния отвор, се белеше мъничко кръгче сух брезент. След това все около кюнеца личеше кръг брезент, от който се вдигаше пар. После следваше кръг влажен брезент, от който капеше вода и най-сетне останалата част от палатката. Таванът и стените бяха покрити с бял, половин пръст дебел слой скреж. Ух, ох, изпъшкана се на един младеж, брадясал, изпит и изнорен, който лежеше завит с кожени одеяла. Без да се събуди, той застена все по-силно и по-мъчително. Наполовина подалото се изпод одеялата тяло, конвулсивно потрепваше и се свиваше, сякаш лежеше на постелка от коприва. «Я го обърнете», заповяда Бетълс. «Пак има гърчове». И веднага 5-6 души с готовност грабчиха болни и започнаха безмилостно да го въртят на всички страни, да го мачкат и удрят, докато му мине припадък. «Дявол да я вземе тая партина», промърмори младежа. Отметна одеялата и седна на леглото. «Тренирах крос-кантри. Три сезона тичах по ръце и как ли не се калявах. След това дойдох в този проклет край и излезе, че съм изнежен и хилъв, като някой женствен атинянин, лишен от всякаква мъжественост». Той се примъкна по-близо до огъня и сви цигара. «О, аз не хленча, не. Аз мога да понеса поражението, мога. Просто ме е срам от самия себе си, той то. Минах някакви си 30 мили и се чувствам толкова разнебитен и болен, като елегантен слабак, поразходил се 5 мили по извънградско шосе. Ох, отвратително. Има ли някой кибрит?» «Не се горещи, момче». Бетълс подаде на болния исканото огънче и продължи с бащински тон. «Иска време. Време, докато свикне човек. Измъчил си се до капване. Има, не си спомня моето първо пътуване по партината. Схванал си се. Ами на мене ми се е случвало, като се напия от дупката в леда, после цели 10 минути не мога да се изправя на крака. Всички ставите въртят.
Всички кокалите болят, тъй просто да полудееш. Ами гърчовете, така ме е свивало, че целият стан половин ден да се чуди какво да ме прави. Може да си новак, ама и онак излезе, момче, с воля. До година по това време всички нас, старите вълци, в джоба си ще ни сложиш. А най-важното ти предимство е, че ги нямаш тия излишни тластини в тялото, които са изпращали мнозина здравеняци в лоното Авраамово много преди да им е дошло времето. Тластини ли? Да, те вървят с многото месища. Не са едрите мъжаги най-нагодените за партината. Виж, това не го знаех. Не си знаел. Това си е най-всеизвестната истина, можеш да не се съмняваш. Многото месища са горе-долу добри за някое страхотно и силване, но без устойчивост пукната пара не чинат. А устойчивостта и многото месища не се погаждат. Дремните, жилавите са тия, дето, като се стигне до работа, знаят да се държат здраво. Както мършевите псета се вкопчат в кокъл. Не, дяло да го вземе. Деверите не ги бива за работа. Ти право каза, намеси се Луи Савой. Аз познава един мъж. Той голям колко бизон? Кога всички прави надбягване за участъци на северния ручей, с него отива там един дребен мъж. Лон Макфейн. Той е дребен ирландец с червена коса, дето все смее. Е, те върви, върви цял ден, върви и цяла нощ върви. И голям мъж, той стана много уморен. И той ляга много на сняг. А дребен мъж, той рита голям мъж. И голям мъж, той плаче също като, как го казва вие? А, да, дето казва дечко. А дребен мъж, той рита и рита. И рита, и рита, и все така дълго време, дълъг път. И докара него светник, моето колиба. 3 дена той търкаля под моето одеяло. Аз никога не види голям мъж, такава баба. Той има, дето ти казва, тластини. Ами, Аксел Гундерсън, попита принц. Огромният скандинавец и трагичните събития хвърлили сянка върху кончината му, бяха направили дълбоко впечатление на млади инженер. Той лежи там някъде. И принц неопределено посочи с ръка към тайнствения изток. Най-снажният мъж дошъл тука някога от бреговете на солената вода или излизал срещу рогач с безкрайно мъжество, съгласи се Бетлс. Но той е онова изключение, което потвърждава правилото. Ами помниш ли жена му, Унга? 110 фунта чисти мускули и нито една унция тластини. И нейното мъжество може би надвишаваше неговото. Тая жена понасеше всичко и се грижише само за него. Нямаше нищо на света, което не би сторила за него. Но тя го е обичала, възрази инженера. Не е там работата, тя... Слушайте, братя, прекъсна ги ситка Чарли, който седеше на съндък с хранителни припаси. Вие говорихте за излишните тластини, които правят слаби едрите мъже. За мъжеството на жените и за любовта. И приказките ви бяха прави. И ето, че ми дойдоха на ум неща, които се случиха по онова време, когато тоя край бе млад. Запалените от хора огньове редки, както звездите по небето. Тогава ми се случи да имам работа с един едър мъж с излишни тластини и една жена. Жената бе дребна, обаче имаше голямо сърце. По-голямо от бизонското сърце на мъжа и имаше мъжество. Ние вървяхме по труден път, чак до солената вода. А мразът беше лют, снегът дълбок, а гладът голям. А любовта на жената беше велика. Само тъй може да се нарече такава любов. Ситка замълча.
Той отчупи с брадвата няколко парчета от буцата лед до него и ги хвърли в коритото за промиване на злато, сложено на печката, в което топляха вода за пиене. Мъжете се примъкнаха по-наблизо, а болния младеж напразно се мъчеше да седне по-удобно, та да не го боли свитото от гърчове тяло. Братя, продължи Ситка, в жилите ми тече червената кръв на сивашите, но сърцето ми е бяло. Едното дължа на греховете на моите деди, второто на добродетелите на приятелите ми. Голяма истина се разкри пред мен, когато бях още момче. Аз разбрах, че цялата земя принадлежи на вашия род и на вас. Че сивашите не могат да устоят срещу вас. И трябва да загинат снеговете, както загиват мечките и елените. Тогава дойдох на топло, седнах сред вас, край вашите огньове и ето, че станах като вас. Много неща съм видял в живота си. Научих странни неща и много пътища изминах с хора от много племена. И поради всичко това аз преценявам делата като вас и съдя за хората и мисля. Затова, когато се изказвам сурово за някого от вашия род, зная, че правилно ще ме разберете, а когато похваля някого от племето на моите деди, не ще се решите да кажете: Ситка Чарли е си ваш, и лъжливо плаваче в очите, а езика му лъже. Не е ли така? С дълбок гърлен звук кръгът около печката изрази съгласието си. Жената се казваше Пасук. Аз честно я купих от племето и което живееше на крайбрежието в края на един солен ръкав на морето. Тази жена не ми беше по сърце, нито си бях направил труда да я разгледам, защото тя, кажи речи, не вдигаше очи от земята, беше свенлива и плаха, като всяка девойка, хвърлена в прегръдките на човек, когато никога не е виждала. Както казах, в сърцето ми нямаше място, където би могла да се промъкне, защото се канех да потегля на далечен път. Имах нужда от някой, който да храни кучетата, да ми помага да гръба през дългите дни по реката. Нали, с едно одеяло може да се завият и двама, и аз избрах Пасук. Казвал ли съм ви, че по това време бях на правителствена служба? Е, ако не съм, добре е да го знаете. Затова ме натовариха на един военен кораб, заедно с шийните, кучетата и кондензирани храни. И Пасук дойде с мен. Потеглихме на север, към зимната граница на ледовете в Берингово море, и там ни свалиха мене, Пасук и кучетата. Дадоха ми държавни пари, понеже бях държавен служител. Карти на места, които човешко око не бе никога виждало, и писма. А писмата бяха запечатани, добре запазени от влага, и аз трябваше да ги предам на китоловните кораби в Арктика, които стояха сковани от ледовете на великата Макензи. Няма друга такава голяма река на света, ако не се смята самородния ни Юкон, майката на всички реки. Но тези работи съвсем не са толкова важни, понеже моята история няма нищо общо нито с китоловните кораби, нито с зимата, която прекарах пленен от айсбергите край Макензи. А после, през пролета, когато дните станаха по-дълги и снега хвана кора, ние с Пасук тръгнахме на юг, към Юконския край. Беше тежко. Изнорително пътешествие, но слънцето сочеше пътя на краката ни. Това беше, както вече ви казах, безлюден край. Ние потеглихме срещу течението, като ту тласкахме лодката напред с пръта, ту гребяхме с веслата, докато стигнахме на 40 миля. Приятно беше да видиш отново бели лица. Ние слязохме на брега. Тая зима бе много люта. Настъпиха студ и мрака, заедно с тях дойде и гладът. Агента на компанията раздаде само по 40 фунта брашно и по 20 фунта сланина на човек. Боб изобщо нямаш. Кучетата непрекъснато виеха, стомасите ни присвиваха от глад, по лицата ни се врязваха дълбоки бръчки. Силните отслабваха, а слабите умираха. Имаше много скорбут. Тогава една вечер се забрахме в склада и като видяхме празните лъвици, още по-болезнено усетихме празните си стомаси. Ние тихо беседвахме на светлината от огнището, защото свещите бяха скътани за онези, които ще издържат до пролета, и
Тогава решихме да изпратим някого до солената вода, за да съобщи на хората за бедствието ни. Погледите на всички се устремиха към мене, защото се знаеше, че съм опитен пътешественик. До мисията Хейнс на брега на морето има 700 мили, казах аз. Целият път трябваше да се измина с снегоходки. Дайте ми най-отбраните кучета, най-добрата храна. Ще отида. Ще отида, но с мене ще дойде и пасук. Хората се съгласиха. Обаче тогава стана дългия Джеф, един янки с големи кости и големи мускули. Приказките му също бяха големи. Той каза, че също бил велик пътешественик, роден да ходи с снегоходки и закърмен с бизонско мляко. Ще да тръгне с мен, та ако загина по пътя, да стигне той до мисията и да изпълни заръката. Тогава бях млад, не познавах янките. Откъде можех да знае, че големите приказки са признак на излишни тластини, а онези, които са способни за големи дела, държат езика си зад зъбите. Така ние взехме най-отбраните кучета, най-добрата храна и потеглихме тримата пасук, дългия Джеф и аз. Всеки от вас е правил партина по девствени снегове, държала е управляващия прът на шейни и си е пробивал път през натрупани един връз друг късове лед по реките. Затова няма да ви разправям за трудностите на пътуването. Ще кажа само, понякога минавахме по 10 мили на ден, друг път 30, но най-често 10. И най-добрата храна не беше чак толкова добра, освен това трябваше да я пестим още от самото начало. Най-отбраните кучета не струваха и ние с голяма мъка ги карахме да теглят шийните. Когато стигнахме до Белата река, от три впряга имахме вече само два, а бяхме изминали едва 200 мили. Наистина, не бяхме изгубили нищо, умрелите кучета бяха отишли в стомасите на живите. Никъде не се чуваше човешки глас. Не се виждаше струйка дим, докато не стигнахме в Пели. Смятах там да получа храна. Също смятах да оставя там дългия Джеф, който хленчеше и беше изнемощял от пътуването. Обаче белите дробове на агента свираха, очите му трескаво блестяха. Склада му беше почти празен. Той ни показа празния склад на мисионера и гроба му затрупан с камъни, за да го запази от кучетата. Там имаше група индианци, но между тях нямаше вече нито деца, нито старци и ние разбрахме, че малцина ще доживее до пролетта. И тъй ние продължихме пътя си на лек стомах. И с натежали сърца, а между нас и мисията Хейнс край морето имаше 500 мили снегове и мълчани. Бяха най-тъмните дни и на пладне слънцето не можеше да се издигне до линията на хоризонта на юг, но струпанията на ледни блокове ставаха все по-малки. Вървеше се по-лесно, затова стягах здравата кучетата и ние пътувахме почти без почивка. Както бях казал, на 40-та миля и сетната крачка трябваше да се мине с снегоходки. А снегоходките ни подбиваха краката, стъпалата се напукваха и покриваха с трупи и не заздравяваха. От ден на ден тези рани боляха все повече и повече, та сутрин, като си слагахме снегоходките, дългия Джеф плачеше като дете. Изпрати го да прави партина за леката шейна, но той за по-лесно смъкнал снегоходките, затова пътя не се отъпкваше. Мокасините му правиха големи дупки в снега и кучетата пропадаха в тях. Бяха толкова измършевели, че кокалите им стърчаха под кожата и те се движиха с голяма мъка. Аз се накарах строго на Джеф и той обеща да не сваля вече снегоходките, но не устоя на думата си. И тогава го набих с кучешкия бич, след това кучетата вече не пропадаха в снега. Джеф беше малко дете. Болките и онова, което ти нарече излишни тластини, го бяха превърнали в дете. Но пасук, докато
като мъжът лежеше край огъня и плачеше, тя готвеше, сутрин ми помагаше да прегна кучетата, вечер да ги разпрегна. Пестеше силите на кучетата, винаги крачеше отпред. Дигаше плетените снегоходки и им отъпваше пътя. Пасук, ме какво да ви кажа? Тогава смятах, че е длъжен да прави всичко това и над нищо не се замислях вече, защото ума ми беше заед с друга. Освен то и бях млад и малко познавах жените, но едва по-късно, когато си спомнях за това време, разбрах каква жена съм имал. А мъжът беше станал излишен товар. Кучетата и без това нямаха сили, а той крадешком лягаше на шейната, когато останеше назад. Пасух се на гърби да води единия впряг. За Джеф не остана никаква работа. Сутрин честно му давах неговата дажба храна и го пусках да върви напред сам, а ние събирахме вещите си, натоварвахме шините и прягахме кучетата. На пладне, когато слънцето ни залъгваше за миг, ние го настигахме със сълзи, замръзнали по бузите му и го заминавахме. Вечер спирахме на стан, отделяхме му честно неговата дажба храна, постилахме кожаното му одяло, запалвахме и голям огън, за да може да ни види. Часове по-късно той се дотътреше коцешком, изяждаше с пъшкане и стонове храната и заспиваше. Той не беше болен, този човек, беше само капнал от път, измъчен и изнемощял от глад. Но пасук и аз също бяхме капнали от път, измъчени и изнемощели от глад. Но вършихме цялата работа, а той не правеше нищо. Обаче всичко е било понези излишни тластини, за които ни говореше брата Бетълс. Освен това, ние винаги честно му оставяхме неговата дажба храна. После веднъж срещнахме по пътя два призрака, които странстваха сред белото мълчание. Мъж и момче. И те бяха бели. На езерото Льобарш започнал да се чупи леда, цялото имущество потънало. Двамата носиха на гръб само по едно одеяло. Вечер запалвали огън, лежали край него до сутринта. Имали още малко брашно. Разбърквали го с топла вода и го пиели. Мъжът ми показа 8 канчета брашно, всичкото, което имали. А до пели, където върлуваше глад, оставях още 200 мили. Разказваха ни също, че подир тях вървял един индианец. Че те честно делили храната си с него, а той не можел да върви наравно с тях. Аз не можех да им повярвам, че са делили храната си честно с индианеца, защото тогава индианеца нямаше да изостане. Не можех да им дам никаква храна. Те се опитаха да ни откраднат едно куче, най-охраненото, което също бе много слабо, но аз ги заплаших с револвера си и им заповядах да се махна. Те продължиха. Тези два призрака, като пияни сред бялото мълчание по посока на пели. Оставаха ми само 3 кучета и една шейна. Кучета бяха кожа и кости. Когато имаш малко дърва, огъня гори слабо. В хижата ти става студено. Същото беше и с нас. Когато едеш малко, суда хапе жестоко. И лицата ни бяха помръзнали, толкова почернели, че и родната ни майка надали би ни познал. Краката много не болях. Сутрин, когато потегляхме, пот ме избиваше. Едва се сдържах да не извикам. Такава болка ми причиняваха снегоходките. Без да издаде нито звук, пасук тръгваше напред да прави партина. А мъжът цивърше. Течението около 30-та миля е бързо. На места то беше разтопило леда изодолу. Имаше много дупки и пукнатини и много пространства без никакъв лед. И ето веднъж ние настигнахме Джеф, който бе тръгнал, както обикновено преди нас, и сега си почиваше. Помежду ни имаше вода. Той беше заобиколил по тясна ивица лед, но за шейната тя беше твърде тясна. Намерихме един леден мост. Пасук беше лека и вдигнала дългия прът водоравно, та да се да задържи, ако пропадне. Тръгна първа. Но тя беше лека, снегоходките бяха широки и пасук мина благополучно на другата страна. След това повика кучетата. Те нямаха пръти, нито снегоходки. Пропаднаха и течението веднага ги повлече. Аз хванах здраво задния край на шината и я държах, обаче ремъците се скъсаха и кучетата изчезнаха под леда.
бяха много измършевели, но въпреки това бях разчитал на тях, като за храна за цяла седмица. А ето, че ги изгубих. На другата сутрин разделих всичката храна, която беше малко на три части, и казах на дългия Джеф, че може да върви с нас или да не върви както иска, защото сега ще ходим с по-лег товар и по-бързо. Но той взе да вика, да се оплаква от изранените си крака и от другите незгоди, да ме упреква, че съм бил лош другар. Краката на пасуки моите също бяха разранени. По-разранени даже от неговите, защото бяхме правили партина за кучетата. На нас също ни беше леко. Дългия Джеф се кълнеше, че щял да умре, но нямало да мръдне повече. И тогава пасук взе едно кожено одеяло. Аз, тенджера и брадва, и се приготвихме да тръгнем, но жената погледна отделената за Джеф Дажба и рече: глупаво е да се изхъби толкова храна за едно бебе. За него е по-добре да умре. Аз поклатих глава и отвърнах, че другар винаги си остава другар. Тогава пасук ми заговори за хората от 40-та миля, че там имало много мъже и те били добри. И всички чакали храна от мен през пролетта. И когато пак и казах не, тя измъкна светкавично пистолета от пояса ми и, както го рече нашия брат Петълс, дългия Джеф замина за лоното Аврамово дълго преди да му беше дошло времето. Накарах се на пасук, но тя не прояви никакво съжаление, нито се натъжи. Душата си обаче съзнава, че тя е права. Ситка Чарли замълча и пак хвърли няколко парчета лед в сложеното на печката корито. Мъжете мълчаха. По гърба им полазваха тръпки от сърцераздирателния вой на кучетата, които сякаш оплакваха страшната си съдба вън на студа. И ден след ден ние минавахме, пасук и аз, край местата, където ония два призрака бяха нощували направо върху снега. И знаехме, че и ние неведнъж ще се радваме на подобна нощувка, преди да стигнем до солената вода. После срещнахме трети призрак, индианеца, който също отиваше в Пели. Той ни разказа, че мъжът и момчето постъпили нечестно спрямо него, излъгали го с храната и вече три дена нямал брашно. Всяка вечер варял в канче парчета от мокасините си и ги ядял. Сега от мокасините не бе останало почти нищо. Този индианец беше родом от крайбрежието и говореше с мен с помощта на пасук, която знаеше езика му. Беше пришелец в Юконския край и не знаеше пътя, но въпреки това отиваше в Пели. Колко е далече? 2 спанета? 10? 100? Той не знаеше, но отиваше в Пели. Твърде далече беше стигнал, за да се върне обратно. Можеше да върви само напред. Не поиска от нас храна, защото виждаше, че самите ние сме много зле. Пасук гледаше ту индианеца, ту мене, сякаш не знаеше какво да направи, като ярабица, чието малки са в опасност. Обърнах се към нея и казах: стоя човек са постъпили нечестно. Да му дадем ли малко от нашата храна? Видях, че в очите й блесна радост, но тя продължително изгледа и него, и мене. Остата й сурово и решително се сви и най-сетне рече: не! До солената вода е още далече и смъртта ни дебне по пътя. По-добре ще е тя да грабне това непознат и да остави жив моя мъж Чарли. И тогава индианеца изчезна сред бялото мълчание по посока на Пели. Тази нощ пасук плака. Никога преди не бях виждал да рони сълзи. Не беше виновен и пушека от огъня, защото дървата бяха съвсем сухи. Скръпта има очуди и аз си помислих, че мрака и болките са сломили мъжеството й. Чудно нещо е живот. Много съм мислил за него, дълго съм премислял,
Но ден на ден, вместо да го разбера, вижда ми се по-непонятен. Защо е тая жажда за живот? Това е игра, от която никой не е излизал победител. Да живееш, значи тежко да се трудиш и да страдаш, докато те издебне и те натежи старостта. И тогава отпускаш ръце върху студената пепел от огаснали огньове. Трудно е да живееш. Детето се ражда с мъка. Старецът с мъка изпуска последния си дъх и всичките ни дни са изпълнени с скърби и грижи. И все пак човекът отива към отворените обятия на смъртта без желание. Спъва се, пада, озърта се назад и се бори до сетно издихание. А смъртта е добра. Само животът и всичко свързано с живота причинява страдания. Въпреки това ние обичаме живота и мразим смъртта. Е, това е много чудно. Ние си говорихме малко през последните дни. Пасук и аз. Нощем лежахме на снега като мъртви, а сутрин отново потегляхме на път като мъртъвци. И всичко наоколо бе мъртво. Нямаше нито яревици, нито катерици, нито зайци. Нищо. Реката беше безмълвна под белото си покривало. Мъзгата бе замръзнала в гората и стана студено, както е сега. Нощем звездите изглеждаха близки и големи. Те скачаха и танцуваха денем. Слънчеви отблясъци дразнеха очите, докато започнеше да ни се струва, че виждаме множество слънца. Въздуха блестеше и искреше, а снегът приличаше на елмазен прах. И нямаше ни топлинка, ни звук, само студ и бяло мълчание. Както казах, ние вървяхме като мъртъвци, като на сън и не брояхме дните. Само очите ни бяха устремени към солената вода, мислите ни бяха приковани към солената вода и краката сами ни носеха към солената вода. Спряхме на стан до Такина и не я познахме. Очите ни гледаха белия кон и не го видяха. Краката ни стъпаха по пътеката на каньона и не я усетиха. Ние нищо не чувствахме. Често падахме край пътя, но дори и тогава падахме винаги с лице към солената вода. Свършихме последната си храна, която бяхме дарили по-рано. Пасук и аз. Обаче тя падаше по-често. И край Еленовото кръстовище силите и изневериха. Сутринта останахме да лежим под единственото си одеяло и не тръгнахме на път. Бях си наумил да остана там и да посрещна смъртта ръка за ръка с пасук, защото бях възмъжал. Бях започнал да разбирам любовта на жената. До мисията Хейнс оставаха още 80 мили, но в далечината насред пътя великият Чилкат издигаше над горите обронения си от бурите връх. И тогава пасук ми заговори тихо, допряла устни до моето охота да мога да я чуя. И сега, когато вече не я беше страх от гнева ми, разкри пред мен душата си. Заговори за обичта си и за много други неща, които не бях разбирал. И каза: ти си мой мъж, Чарли. Аз ти бях добра жена. Винаги съм ти кладяла огън. Готвила съм ти ядене. Хранила съм кучетата ти. Гребала съм с веслото, правила съм партина и никога не съм се оплаквала. Никога не съм казвала, че в вигвама на баща ми ми е било по-топло и че у нас Чилката имало повече храна. Когато ти говориш, аз слушах. Когато ти заповядваше, аз се подчинявах. Е ли тъй, Чарли? А аз си отговорих: да. Така е. В
радиоколекция чухте четвъртата част на Мъжеството на жената. Разказ от Джек Лондон, изпълнен от Веселин Мезеклиев. И тя каза: когато ти за първи път дойде при нас, чилка ти ме купи, без дори да ме погледнеш, както се купува куче, и ме отведе със себе си, сърцето ми възнегодува против тебе и се изпълни с огорчение и страх. Но това беше много отдавна. Ти ме съжаляваше, Чарли, както добрият човек съжалява кучето си. Сърцето ти оставаше студено и в него нямаше място за мене. Но винаги си се държал честно с мене и постъпките ти бяха справедливи. Бях с тебе, Чарли, когато ти извършваше смели дела и лице с лице посрещаше големи опасности. И аз те сравнявах с мъжете от други племена и виждах, че умееш да пазиш честта си и думите ти са мъдри, а езикът ти е правдив. Започнах да се гордея с тебе, Чарли, докато стана така, че ти изпълни цялото ни сърце. И мислех само за тебе, Чарли. Ти беше за мене като слънце в разгара на лятото, когато върви по златна пътека и нито за час не напуска небето. Където и да обърнех очи, навсякъде виждах слънцето. А в твоето сърце, Чарли, царуваше студ. В него нямаше място за мен. Аз си отговорих: да, така беше. Сърцето ми бе студено и в него нямаше място за тебе, но така беше по-рано. Сега сърцето ми прилича на снега на пролет, когато се връща слънцето. В сърцето ми всичко се тупи. В него бъбрят поточета и всичко напъпва и се разеленява. Чуват се гласове на ярабеци, песни на червеношийки и гърми музика, защото зимата е победена пасук. И аз съм познал любовта на жената. Тя се усмихна и се пообърна така, че да я притисна по-силно. После каза: радвам се. След това дълго лежа, без да продума, и дишаше, едва чуто сложила глава на моите гърди. Сетне прошепна: пътят свършва тук. Аз се уморих. Но първо искам да ти разправя друго нещо. Веднъж, много отдавна, когато бях момиченце в чилкат, играех сама сред надиплените кожи на баща си, понеже всички мъже бяха на лов, а жените и момчетата прекарваха месото. Беше през пролета и аз бях сама. Огромна кафява мечка току-що събудила се от зимния си сън, изпосталяла и гладна мушна глава в игвама и изрева: уууу! Брат ми пристигна тичешком с първата шина, натоварена с месо, грабна пламтящи главни от огнището и се хвърли да се бие с мечката. Кучетата, както си бяха впрегнати, повлякаха подире си шината и се вкопчиха в нея. Развихри се голям бой и се дигна много шум. Те се търколиха в огъня, разпръснаха надиплените кожи, събориха вигвама. Накрая мечката издъхна, но с пръстите на брат ми в устата си остави белези от ногтите си по лицето му. Забеляза ли онзи индианец, който отиваше към Пели? Ръкавицата без палец, ръката, която грееше на огъня, беше брат ми. Но аз казах да не му даваш храна и той се изкупи в бялото мълчание без храна. Ето, братя, каква беше любовта на пасук, която умря в снеговете край Еленовото кръстовище. Това бе голяма любов. Защото тя се отрече от брат си заради мъжа, който я доведе по тежки пътища до печалния край. Нещо повече. Любовта на тази жена бе толкова силна, че тя не пожали самата себе си.
преди очите и да се затворят за сетен път. Тя хвана ръката ми и я мушна под парката си от катеричи кожи. Аз напипах на кръста и здраво натъпкана турбичка и разбрах тайната на секналите и сили. Ден след ден бяхме делили храната си поравно до последната хапка. И ден след ден тя бе изяждала само половината. Другата половина бе скътвала в тази турбичка. И тя каза: това е краят на партината за пасук. А твоята партина, Чарли, върви напред и напред през Великия Чилкат до мисията Хейнс край морето. Тя води все по-нататък и по-нататък към блясъка на много слънца, през чужди земи и непознати води, към дълголетен живот, почет и велика слава. Тя ще те заведе до жилищата на много жени, добри жени, но никога не ще те заведе при по-голяма любов от любовта на пасук. И аз разбрах, че тя казва истина. Но ме обхвана безумие и аз захвърлих плътно натъпканата турбичка и се заклех, че пътя ми е стигнал своя край. Но умрените очи на пасук увлажняха от сълзи и тя рече: хората винаги са смятали ситка Чарли за честен. И със всяка своя дума той е говорил истината. Нима е забравил честа си сега да казва излишни думи тук, до Еленовото кръстовище? Нима е забравил хората от 40-та миля, които му дадаха най-добрата си храна, най-отбраните си кучета? Пасук винаги се гордеяла с мъжа си. Нека стане, нека си сложи с него ходките и да тръгне на път, та да може пасук да се гордее с него, както досега. И когато тялото й изстина в прегръдките ми, аз станах, намерих здраво натъпканата турбичка, сложих си снегоходките и тръгнах на път с залитане, защото усещах слабост в колената. Виеше ми се свят, в ушите ми шумеше, а пред очите ми припламваха искри. Паметта ми се мяркаха забравени картини от детството. Аз седях на потлач пред пълни паници. Глада ми се извиваше в песен и аз танцувах под еднообразния напев на мъже и девойки и звуци натъпани от моржова кожа. А пасук ме държеше за ръка и през цялото време вървеше до мен. И когато заспивах, тя ме будеше. Когато се препъвах и падах, тя ме вдигаше. Когато блуждаех дълбоки снегове, тя ме извеждаше на партината. И тъй, като човек загубил разума си, който вижда чудновати видения, понеже главата му е лека от вино, стигнах в мисията Хейнс край море. Ситка Чарли отметна платнището на входа. Беше пладнен. На юг, точно над мъглявия Хендърсън вододел, висеше студения диск на слънцето. От двете страни горяха лъжливи слънца. Въздухът приличаше на пайжена от бляскав скреж. Отпред, край партината, седеше подобен на вълк пес, съштръкнала, заскрежена козина и вирна муцуна нагоре, жаловито виеше. В радиоколекция чухте петата част на Мъжеството на жената.
Разказ от Джек Лондон, изпълнен от Веселин Мезеклиев.